Здравейте! Сряда е време за бизнес, време за пари. Новата година, дано да дойде и с нов късмет. В днешния брой на предаването няколко акцента от изминалите седмици. Най-същественият, но и тривиален въпрос, който всеки се задава сега е на къде? Много прогнози се завъртяха в общественото пространство. Така, например, за тази година Организацията за икономическо сътрудничество и развитие предвижда глобалният брутен вътрешен продукт да нарасне с 4,2% заради надеждите от ваксините за COVID. Долу-горе същият процент на растеж предвижда и Световната банка. Разбира се, повечето институции правят оговорката, че ако вакцинацията се забави сред населението за сметка на нарастващите случаи на COVID, възстановяването ще се проточи във времето. У нас, знаем, по прогноза на Министерството на финансите сме заложили ръст от 2,5% за тази година. Дали е оптимистичен, ще разберем съвсем скоро. По-важното обаче са работните места и доходите, които са първото реално отражение на икономиката. Какво се случва на пазара на труда? Ще върнем малко лентата, за да имаме и база за сравнение. 2018 година имаме средна безработица от 6,2%. 2019 е малко по-добра, безработните намаляват и средното ниво е 5,6. Данните са официални на Агенцията по заетостта. Да сравним спрямо последната финансова криза от преди 12 години, 2009, през която най-силно си проличаха последиците от спада, нивото на безработните средно вече 9,5%. Миналата година, през ноември, последните данни отчитат най-ниско месечно ниво на безработица от 6,7%. За цялата година е трудно да се говори, няма общо обобщени данни, защото пролетта стигнахме, знаем, 9% безработица, след това лятото стопи малко негативите. Важно е колко средно хора са останали без работа, за да направим и този паралел. 219 000 са новорегистрираните без работа през ноември. Това е с 30 000 повече спрямо същия период на 2018, когато се предполага, че бяхме по-добре. Така че последствията на кризата едва ли може да кажем, че са овладяни и тепърва ще видим развоя на числата. Сега правим рязък завой в предаването и продължаваме с една много актуална тема, особено през последните дни и седмици, за пазара с планинските водачи, за увеличение брой организирани групи хора, които ходят в планините, особено през зимата. Има ли достатъчно регулация на този пазар с оглед повишение и интерес, особено през последните години? И ако липсва такава регулация, това не застрашава ли човешки животи? В студиото сега по темата ще разговаряме с Момчил Дамянов, който е дългогодишен планински водач. Повече, може би, дори от 25 години сте в тази сфера. Здравейте! Здравейте! Има ли наистина първо повишен интерес, така както всички забелязваме? Може ли да се ориентираме, примерно, през последните 5-6 години, колко е нараснал? Стана много модерно всички да ходим по планини. И съответно, релевантен ли е контрола? Аз бих се върнал малко по-назад. Хората много в момента с толкова огромен информационен поток и си мислят, че нещата започват от тях. Всъщност по българските планини имало повече хора, отколкото има в момента, но това е по едни други времена. Когато това се случваше организирано, движеха се едни огромни по сегашните разбирания групи от 30-40 и повече човека от хижа на хижа. Хижите са били пълни. Самия факт, че тези хижи, които в момента половината вече може би ги няма, са били пълни догоре, показва, че е имало хора. След което държавата се отдръпва, буквално изчезва от целият този сектор с планинския туризъм. Кажи ни сега как е обаче последните долу-горе години. Полека-лека започнаха хората да се връщат в планината. И според мен, наистина, последните години има едно експоненциално нарастване на хората, които това се обославя от, наистина, от социалните, наистина от социалните мрежи, защото този интерес, а той от някъде трябва да се появи. Тоест, социалните мрежи по някакъв начин са го форсирали този... Лесният достъп, наличието на социални мрежи и лесният достъп, че човек е непрекъснато с телефона и гледа непрекъснато. Има ли обаче нелегални практики? Защото наистина страшно много фирми се нароиха буквално, които предлагат такъв тип организирани екскурзии. Ами, погледнато отгоре, то няма контрол. Няма институция, която контролира какво се случва в планините като туризъм, организиран туризъм. Тоест Министерство на туризма би следвало да бъде една такава институция? Да, Министерство на туризма буквално отказа, защото ние сме в дискусия, аз като работеш в център, обучаваш водачи и Асоциация на планинските водачи, искаме да защитим нашите редовни членове от тези практики незаконни, но... А какви са тези практики най-често?
Ами просто човек, който ходи на планина и има импулса да заведе и други хора, казва аз съм водач, взима пари, в което всъщност лошата практика е когато взима пари. Ако той е в един клуб или дружество и води на доброволни начала, няма никакъв проблем. Там той един вид е неуязвим. Но когато вземе пари, има сключен договор, има програма и той поведе тези хора и отговаря за тях вече по един друг начин, не само морално, но и пред закона, определено нещата не са... От това, което наблюдаваш в въпросния сектор, долу-горе каква част от планинските водачи, тези, които наистина водят хора, са лицензирани? Няма лиценз. Да, но имат... има правоспособност. Има правоспособност, има диплома, която се взима от учебен център или училището в Черни 8, което е единственото, което работи в момента по този начин. И една специалност от Национална спортна академия. Дипломата също важи. И с тази диплома се отива в Министерство на туризма, където се държи още един изпит и се влиза в един регистър и се получава правоспособност. И ние в този регистър може да проверим съответно всеки един... С телефона за 30 секунди. Така. Ако има добър обхват, за 30 секунди може да се провери дадения човек има ли правоспособност или не. А по твои наблюдения пак казвам каква част от водачите, които в момента са процентно можеш ли да определиш? Не мога да определя, да. Защото тези, които познавам и ги виждам, нали, те са правоспособни. А тези, които не ги познавам и са неправоспособни, много често не ги забелязвам. Трябва наистина да ги видя с група и да разбера, че това е водача и че работи. Но добре, бих казал 20-30% от активно, говоря от активно работещите, а не случайни. Нямат правоспособност. Нямат правоспособност. Да. Добре, колко трудно е и кой трябва да те обучи, за да получиш тая правоспособност и кой контролира съответно тези, които те обучават? Професията е много нова, колкото изглежда странно. 2004 година се появиха първите дипломи за планински водач. Аз съм от номер 1, 2, 3 някъде е моята диплома. От тогава нещата много се промениха, влязоха други закони, други наредби, но в момента курса, базовия курс е 960 часа. 960 часа е доста сериозно време, което ти прекарваш в обучаващата институция, която обучаваща институция може да е училище към МОН, както е Черни 8. Имаше опит и в Банско, Смолен, но според мен там няма такава дейност. Тоест, това са обучителни центрове? Не, това са училища. Училища. Средни специални и ти придобиваш специалност планински водач, завършвайки средното си образование. Като полагаш един допълнителен изпит, освен всички, които полагат на необходимите. И отделно от тези училища има обучителни центрове, които са към НАПО. Национална агенция по професионално обучение и образование. Да. Тя ги контролира, тя издава лиценз за учебен център и един учебен център, който работи с лиценз, вече работи и функционираш, трябва да подаде програма за планински водачи за обучение. НАПО трябва да погледнат, да кажат, окей, тя съвпада с обучителния план, който имаме и дава лиценз за обучение по тази специалност. Могат да пратят проверка на нас, към нашата асоциация Планини и хора, която е групира по-голямата част от планинските водачи. Няколко пъти вече е идвала проверка, дали е по сигнал, дали е... Да. Ама тя проверява какво административно, дали нещата са... Това ни е проблема с Министерството също, че ние работим на терен, ние сме навън. А те идват в офиса ви? Могат да дойдат в офиса, там където е обявен адреса на учебния център, да видят залите как са, да видят документите, но не могат да отидат на терен, защото няма специалисти, които да го направят. Цялостно погледнато, трябва ли да чакаме да се случи наистина нещастен инцидент? Правя препратка към последните събития в Стара планина и Ботев, за да се задвижи малко и да има повече регулация. Тоест, по ваше мнение, какво трябва да се направи конкретно като стъпки, за да има повече регулация на този пазар? Ами аз мисля, че ние правиме каквото може да се направи. Въпросът е доколко е озряло обществото и доколко на Министерството и на правителството им се занимава с това нещо. Така че, уви, да, нещастни инциденти и скандали забързват нещата. Пример може да дадем с въпросния хеликоптер или нейка, който трябва да се закупува. След всеки нещастен случай се започва една процедура и че се казва, че ще се купи. Дали ще се купи или не. Или не, да. Върши се работа, да. Уви,
Така е. Въпросът е, че Министерството казва, ние няма как да проконтролираме всички в планината. Няма как да обособим, примерно, зони, които да бъдат достъпни само с планински водач. Макар, че това има такива май практики в чужбина. Да речем, някакъв дарена част или резерват, където не можеш да влезеш, ако... По-скоро ограничен достъп, по-скоро заплащане за достъп и квота. Тоест, спира в един момент, казват, тук има толкова хора, вече не може да приеме хора. По-скоро такива зони с водач доста трудно да се направи това. Отнемаш буквално свободата на човека. Но знам, че на някои места в полските Татри, например, е задължително да имаш водач. В Непал можеш да отидеш и няма нужда да имаш водач, колкото и да се говори напоследък, че ще задължат хората. Те те задължават да си вземеш пермит от фирма. Имаш една организация от фирма, но водача не е задължителен. За Монблан, това се говори, това е върха с най-много инциденти в изобщо, може би, в света, защото е притегателна точка за всички, пък все пак е взискателен, не е туристически връх. И там не могат да наложат с водач, защото веднага скачат алпинистите от алпийските стани, които казват как ще ни забраните на нас планината. Този връх, финално, това е на финала на разговора. Какво конкретно могат да направят от Министерството, ако имат дадени инспектори, така че все пак да хванат тези, които са не са с правоспособност? Това много сме си говорили с колегите, че говоря за лятно време, да. Дори не говоря за зимата. Лятно време, ако се сложат едни постове на Мусала, Мальовиц, Езерата, Вихрен, веднага след напускане на паркинга, там където спират... Четири ключови места. За няколко уикенда те ще проверят всички работещи на пазара. Добре, много благодаря за този разговор. Времето никога не стига, момче, от Дамянов в Бизнес.бг. В предаването неведнъж сме говорили какво се случва на международните борси. През 2020 пазарите се обърнаха буквално с главата надолу. Реално ли е изобщо да правим прогнози за 2021 за инвестициите и какво се случва на българската фондова борса? Сега в студиото е и нейният изпълнителен директор, доцент Маню Муравенов. Добър вечер! Добър вечер! Каква беше 2020? Им претърпяхте загуби, какви, колко или пък точно обратното? Беше успешна? 2020 със сигурност беше много странна година за всички. Определено имаше за някои загуби, за други обаче възможности и печалби. Специално за фондовия пазар може да се каже, че от гледна точка на обороти, търговия, имаше по-скоро позитивна година, защото през тази година се реализираха 40% ръст в сделките спрямо 2019 година. И 20% ръст в оборота. Дължи се на това, че в такива ситуации обикновено бизнесът търси ликвидност и ликвидността се осигурява през борсата и тя всъщност показа, че може да осигури тази ликвидност. Също така тази година имаме най-много набран капитал през борсата за последните 12 години. Имаме 320 милиона набран капитал. Тоест от друга страна бизнесът все пак и инвестира. Да, по-скоро инвеститорите инвестират, защото има интерес към някои компании, които определено са интересни в кризата, например технологични компании. Имаме набиране на капитали тази година от Алтерко, която е много добра подобна компания. Имаме първия фонд за рисково инвестиране, който направи IPO в пандемия, в локдаун и успешно IPO. Имаме листване на една голяма технологична компания, Telelink, така че това бяха позитивните новини. Със сигурност има и негативни. Средно компаниите в Софикс реализираха за 9 месечето около 15-20 до 25% спад в приходите, печалбите си. Така че... Но не има... успяха да... Не беше успяно да бъде наваксан тази загуба, нали така? И повечето, между другото, и европейски индекси също не успяха, между другото, да наваксат това, което пролетта най-вече удари. Защо? Ами, те печалбите ще ги наваксат сравнително трудно, но надявам се от следващата година, тази, която предстои сега, да има възстановяване, малко по малко да бъде наваксано това. Ако говорим за спада в индексите, който средно за годината на нашата борса е около 20% и той не можа да бъде наваксан, за разлика от големите, примерно, американски пазари, които наваксаха, да, излезнаха много, на плюс. Да, на плюс, да. Това е при нашата борса... се получава като ефект поради причината, че дребните инвеститори са много малко на този етап при нас. Това пък от своя страна е потенциал.
Тоест малко спекулативни инвеститори има, повече са дългосрочни. В такива ситуации всъщност няма ги тези, които да обърнат тренда. Те са по-предпазливи. Да, по-предпазливи са. Потенциала, който има, е следния. Това, че има много голям ръст на американските пазари, е много хубаво, но от друга страна е голям риск. Някои от икономистите смятат, че всъщност да, наистина ще има възстановяване от пандемията, но един от големите рискове се крие в финансовите пазари, защото там инвеститорите са отреагирали прекалено оптимистичен сценарий за възстановяване от пандемията. Да кажем, че в България по-скоро това не се е случило. Да, това щях да ви питам, дали по-скоро сте склонен вие да изразите, как да кажа, по-предпазливо и по-потушено възстановяване. Един вид не толкова експанзивно да очакваме през тази година и до година, или точно обратното, сте повече така очаквате оптимизъм? Ами да кажа, по принцип, че липсата на много активни и спекулативни инвеститори всъщност в България не позволиха да се случи това възстановяване, т.е. има потенциал за развитие. Иначе самата борса, според мен, все повече ще се използва като възможност, защото българските компании имат нужда от капитал, особено в ситуация след пандемия. Разбира се, има много стимули, които се дават под различна форма, да, но една голяма част от тези стимули са дългови стимули. В крайна сметка, всяка една компания... Говорите, примерно, за част от антикризисните мерки, които да, са през ББР. Да, включително и, ниско, и кредитите, които се дават от банките, т.е. те са свръхликвидни и дават доста нисколихвени кредити. Но в крайна сметка тези кредити първо трябва да се върнат, второ компаниите могат да задлъжняват до определено ниво. А всеки нов лев на набран капитал под формата на IPO, на увеличение на капитал през борса, дава възможност за поне още толкова дългов капитал, т.е. растежа на компанията, когато прави увеличение на капитали през борсата, може да бъде доста по-бърз. И според мен тази възможност предстои да бъде използвана. Тоест, според вас, банките по някакъв начин изчерпаха своя потенциал и ресурс по време на криза да подпомагат. От тук нататък трябва други инструменти, които... Трудно може да си каже, че принципно генерално са изчерпали, защото това е така доста динамична среда. Един, да кажем, вече няма такава възможност, появяват се нови възможности, рефинансиране и така нататък. Така че не, че съвсем са изчерпали, но наистина има някакво насищане. И самите банки го виждат това нещо, защото те са свръхликвидни. Ако имаха възможност да ги раздадат тези пари, да са ги раздали. В същото време има 58 милиарда депозити в България. Има много, много пари в пенсионните фондове. Една много малка част от тези пари, ако се насочат към фондовия пазар, това ще бъде от една страна много добре за самите компании, защото ще намерят капитал за своето развитие. От друга страна ще бъде добре и за всички инвеститори, а такива възможности и компании има, особено и с новия пазар BIM на борсата, който е пазар за растеж. Да, щях да ви попитам, всъщност с оглед BIM пазара, чрез който се опитвате да подпомогнете малки и средни фирми, 2020-та къде ги завари тези фирми? Всъщност не се ли получи малко обратния ефект? Не успяхте повече, как да кажа, повече фирми да проявят интерес към този пазар? Да, действително е така. Имаше много голям ентусиазъм за листване на този пазар в края на 2019 година и 2020 година някакси малко стопира нещата. Кажете за една част от фирмите. Кажете в конкретика как помагате всъщност да бъдат листнати на борсата тези фирми? Тоест, какви са облекченията основните? Основните облекчения са, че до 6 милиона лева към днешна дата. Аз това щях да кажа, че междувременно се промени закона и всъщност това даде възможност пък сега този пазар да стане още по-атрактивен. В средата на миналата година от 1 милион евро се дигна прага на 3 милиона евро, т.е. 6 милиона лева на годишна база могат да бъдат набирани без административната тежест на проспект, който да бъде одобряван от Комисия за финансов надзор. Директно компанията идва на борсата, не става публично дружество, т.е. няма тези по-тежки регулации. А в същото време компанията може да продължи да търси пари и от частни инвеститори, т.е. пазара BIM се явява нещо като междинно звено, което обединява и екосистемата на рисковите капитали на частните инвеститори и на регулираните пазари на инвеститорите на тях. Така че това беше едната причина. Да, чакаше се изменението и втората, да, което се случи в края на тази година, на миналата, извинявам се, данъчното облекчение, което изравни този пазар като данъчно облекчение на големия пазар, на регулирания пазар. В момента сделките на пазара за растеж за следващите 5 години ще бъдат освободени от данък върху доходите и данък печалба.
И също аз съм оптимист. Всъщност ви очаквате интерес към този пазар те първа да се развива и да реално да предстои. Да, развитието на един такъв пазар като този не може да стане с магическа пръчка. Трябва да има определено насищане. Всъщност аз смятам, че това насищане вече се е случило и те първа предстои тази година. Аз очаквам 2021 да имаме така български бум в IPO-тата. Основно през пазара за растеж. Очаквам така поне между 5 и 10 нови компании да се появят на борсата. Добре, благодаря ви много за това участие в предаването. Доцент Маню Муравенов, изпълнителен директор на Българската фондова борса. На фона на продължаващото рекордно рали на криптовалутите, за първи път в историята пазарната им капитализация на всички видове криптовалути надмина 1 трилион долара преди няколко дни, а биткоин удари нов връх. Криптовалутите са на път да изпратят една от най-успешните години. А последните две години техният възходящ тренд поставя въпроса доколко сигурни са като инвестиция, може ли да говорим за устойчив растеж или пък точно обратното, за балон на този пазар. Най-голямата криптовалута поскъпна до над 40 000 долара преди дни и продължава да варира, като през последните 12 месеца тя увеличи стойността си 4 пъти. Биткоин допринася за около 2/3 от пазара на криптовалути, а сега за тенденциите ще разговаряме с основателя на блокчейн БГ Благовест Белев. Добър вечер! Здравейте, добър вечер! Сега ли е момента да инвестираме, понеже като видим възходящи тенденции и по-висока цена, много хора ще бъдат примамени към да инвестират в биткоин и в друг вид криптовалути. Та изпуснахме ли момента или все още е изгодно и добре да се инвестира? Много зависи от хоризонта ни на гледане. Със сигурност не е рано да се инвестира, вече този пазарен цикъл е напреднал, но не е и късно. Ако човек има 5-10 години хоризонт инвестиционен, дори тези нива са съвсем окей. Предишния връх на предишния балон 2017 година беше 20 000 долара. Три години по-късно вече сме на 40. Така че дори човек да е купил на върха тогава не е било късно. Очаквате, т.е. може ли да се прогнозира, понеже волатилността е много голяма, може ли да кажем да, ще продължи да расте, не очакваме спад? Всичко е въпрос на вероятности. Може да се опитаме да го прогнозираме. Шансовете за успех не са много големи, но в по-дългосрочен план е по-лесно да се прогнозира. Тоест, няма как да знаем... На какво стъпваме? На минали периоди? На минали периоди и на фундаменталната нужда от тази технология. Дали ще продължи да бъде нужна на хората или ще... Как се е променяла през годините от 2009, когато се появиха така криптовалутите и биткоина включително? Ами, от 2009 дори няма търговия на биткоини, само съществува мрежата. 2010 започва, като експериментират хората и един биткоин струва няколко цента. Първия голям балон е 2011 година. Когато удря цена от 1 долар, всички са във възторг, не могат да повярват, че това нещо е наравно с долара по някакъв начин. И подминава 1 долар и стига до 32 долара в първия си такъв балон, вълна на интерес. След това пада. И след това подобни неща има и 13-та година, и 17-та, и сега е четвъртото подобно зараждане един вид. Три възход. Години долу горе. Грубо. Горе-долу, да. Да. Тоест, може евентуално сега какво да очакваме? Пак някакво задържане, спад и след 3 години евентуално да се прогнозира. Моето мнение е, че сме все още в началото на това избухване, така да го нарека. Тоест, може да очакваме. Представете ли си биткоин да стигне 6 цифра на... Даже ми се струва вероятно. В рамките на тази 21 година. Е съвсем възможно. Да. А хора, които се интересуват от подобен тип инвестиции, чисто потребителски, вие, примерно, какъв съвет бихте дали? Каква част от портфейла си да инвестират в криптовалути? С оглед сега случващото се. Това е много добър въпрос и много индивидуален. Да, зависи какво гоним като цел, нали, но все пак. Да, зависи от възрастта на човека, от общите му така активи за инвестиция, от дохода му, от това колко хора зависят от него, какви са му разходите. Всичко между 50, между 5 и 100% е окей. Ако някой е младеж на 25 години, няма много спестяване, пък има хубав доход, няма лошо да вкара и 100%. Ако е човек при пенсия, трябва да бъде консервативен, пак е окей да участва по някакъв начин в пазара, но да бъде с малко. С оглед обаче, че е по-рискова все пак инвестиция, затова ви питам дали по-ниския процент, по-ниския дял, дали не е по...
по-подходящ. По-подходящ е за определен за тип хора. Да, пак да. За определен, да. Ако нямат дългосрочен хоризонт пред себе си и не могат да си позволят да губят, 5% всеки може да си позволи да загуби, при положение, че има възможност за няколко пъти нагоре нарастване на... Самия риск спрямо възвръщаемостта е много добро съотношение, все още дори на тези цени. Днес, например, директора на Европейската централна банка на един онлайн форум, Кристин Лагард, е заявила, цитирам, че това е странен бизнес и е спекулативна треска в момента. Права е. Странен бизнес и е спекулация в момента. Може ли да стане устойчив във времето? Може ли да стигнем до там да видим след време, колко време не знаем, по-различна парична политика, да сменим системата изобщо? Според мен да. Натам сме се запътили, тъй като сегашната система се задъхва. Отдавна... Какво липсва? Обаче, липсва да се... и здрава основа. Златото не е основата на сегашната система от 40 години. 50 даже. И това е проблема. Нямаме основа, нямаме нещо, както в България е валутен борд, преди държавите са били в златен борд един вид. От тогава вече има безконтролно печатане на пари и виждате всички подобни действия по света свършат по един и същи начин. Просто системата е такава, че стимулира все повече печатане, повече дълг и това е в увеличаваща се спирала нагоре. Няма спиране. Който и да дойде на власт не може да го спре това нещо. Системата е такава. А кои са основните причини, които са довели в момента до този балон, до това свръх покачване на цената? На биткоина или на... На биткоина. Ами, поради някакви странни обстоятелства, вълните на интереси идват на куп. Някак си хората се палят един от друг, става такова, както вирусът се разпространява. Един човек заразява още пет. И ентусиазма някак си естествено върви по този начин. Дълго време няма интерес, докато в един момент не се запали и покачването на цената съответно подканва тези хора, които са чакали и те да реагират в този момент, което покача още цената и просто става един омагиосен кръг. Да, като някакъв вид... Но да. Има ли общо кризата, подхрани ли го? Подхрани го, значи както всички активи в началото пострада, но истината е, че нямаме финансова криза. Имаме икономическа, но заради печатането на пари нямаме финансова и съответно всички активи обратно тръгнаха нагоре, а биткоин, понеже е един от, може би, най-ограничения актив в света, дори по-ограничен от златото, той върви най-много нагоре. Mm-hmm. В такава криза, в която хората бягат от кеша и търсят реални активи. Как правите прогноза? Пак ще ви върна за прогнозите сега, пресещайки се. Ако с цялата рискови обстоятелства с това, окей, цикличността я казахме, но има ли нещо, което може да се хване като референтна точка, което да даде някаква сигурност, че да, вие казахте, очакваме повишаване още. Сигурност не, но прогноза може. Само за прогноза, да. Да, значи представете си, гледаме общо... А кое ви дава основание да го прогнозирате това? И то не е сигурност, пак казвате, да, но кое ви дава основание да го очаквате? Ами, логиката ми е следната. Всичките пари на света в момента са между 80 и 100 трилиона долара. Mm-hmm. Това са парите в обращение. Цялото злато, добито някога през историята и все още налично, е 10-12 трилиона. Биткоин е 650 милиарда. Ако той направи това, което и вие казахте в началото, той ако замести дори част от текущата система, можем да очакваме десетки трилиони обща стойност на всички биткоини в света. Най-малкото трябва да задмине златото като обща капитализация и може да достигне и няколко десетки трилиона. Така, добре, че... благодаря ви много. Благодаря. Благовест Белев, основател на Blockchain.bg. Така се и разделяме. Коментирайте и предлагайте във Facebook страницата ни, както и до сега сте го правили от екипа ни. Ви желаем да сте най-вече здрави през новата година и много успехи. До следващата сряда.